Сега дойде ред да ви запозная с новия модул на Напреди, именно модула фактури. Към момента само да предупредя, че модула фактури към Напреди е единствено с интеграция за WooCommerce, тъй като с Shopify не може да се променя checkout страницата, освен ако не си на най-високия план, което е безумно. На PrestaShop вградения модул за фактуриране е убийствено уникален, така че там е абсурдно изобщо да се замисля някой да използва нещо странично. Имаме в предвид, въпреки че OpenCart поддържат и те си имат вграден модул за фактуриране в самата система на OpenCart, той там е малко по-слаб, така че обмисляме и интеграция с OpenCart и ще направим интеграция с Stripe, но към този момент модула фактури ни е наличен единствено за интеграция с WooCommerce магазини, като модула фактури е активен за плановете на Predi Pro и на Predi Ultimate. За на Predi Basic не е активен. И нека ви го покажа всъщност какво представлява модула фактури. Той е много интересен. Направено е всичко е автоматизирано по създаването на фактурите. И преди да започнем, само да ви кажа, че модула фактуриране не позволява въвеждане ръчно на данни или на каквото и да е. Тоест, ако имате и физически обект или издавате фактури по някакъв друг, с някакъв друг софтуер или нещо такова, то модула за фактури на напред тогава не е вашия, защото тук абсолютно всичко е последователно и автоматизирано и няма нужда да създавате нищо ръчно и общо взето, да, малко странно прозвуча, но мислите ми текат много по-бързо, отколкото мога да го изрека. Но нека да разгледаме и модула фактури и какво представлява. Всъщност, за да направите интеграцията с модула фактури към вашия WooCommerce магазин, ние ще ви дадем едно съвсем малко и леко плагинче, което създава в вашия онлайн магазин в чекаута създава една форма за въвеждане на данни за фирмата, като тази форма, освен че записва всички данни в администрацията на вашата WooCommerce поръчка, тази форма изпраща и данните за фактуриране към Напреди и Напреди автоматично създава фактурата с всички данни и всички, така да кажем, вариации. Какво представляват всъщност фактурите на Напреди? Показвам ви една фактура, която е платена, с която няма никакви проблеми и тя изглежда последния начин, не последния начин всъщност. Тя изглежда последния начин, фактура номер 31, тя е платена, всичко е преминало супер с логото на вашия магазин, с задължителните атрибути фактура оригинал, че фактурата е платена, номер на фактурата, имаме дата на фактуриране, дата на данъчно събитие и номер на поръчка, с който да се обвърже поръчката с фактурирането. В лявата страна са ни данните на вашата фирма, на вашия онлайн магазин, а в дясната страна са данните на клиента, така както той си ги е въвел в WooCommerce Checkout страницата. Имаме, разбира се, и артикули, количество, единична цена, ДДС ставка. В този случай е 9%, защото сме избрали клиента да е в данъчна група Г, която е съгласно наредба 18 9%. Тя се променя, ако сте си задали в настройките на Напреди, че вашите продукти попадат под данъчна ставка 20%,
тук отгоре ще изпише 20% и отдолу стойността на ДДС-то ще бъде върху 20%. И имаме си и сумата, която смисъл е за самия брой, за самото количество продукт и единичната цена. В лявата страна отдолу имаме начин на плащане, как е заплатена самата поръчка с карта с наложен платеж по банков път или по някакъв различен начин. Имаме си и данъчната основа, ДДС ставката, сумата за доставка, защото в този случай е платено с карта и доставката е платена към вас, така че и това нещо се фактурира. Имаме си и сумата общо, имаме си и сумите словом, кой е изготвил фактурата и кой е получател на самата фактура. Имате в предвид, че фактурата в момента, която ви показваме в демо режим, и за това Иван Занков е на изготвил и Иван Занков е на получил. Всъщност тук на изготвил автоматично се прехваща материалното отговорно лице на вашата фирма, който сте посочили вие в настройките на напреди. А получателя е потребителя, клиента, закупил от вашия продукт и който си е въвел самите данни на материалното отговорно лице. Когато има повече закупени артикули, естествено и редовете слизат надолу и това представлява визуално фактурата, която е платена. Случва се обаче понякога клиент, да кажем, да поиска фактура с наложен платеж и след като поръчката е приключена и вие изпратите поръчката, кажем клиента да се откаже от нея преди да сте я пуснали през куриера или пък в случаите я пускате, клиента не отива да си я взима и вие след това си връщате, но вече фактурата се е генерирала в момента, в който вие сложите поръчката в статус completed, приключена. Сложите ли поръчката в статус completed, това означава, че фактурата се генерира вече и тя е със статус платена. В този случай, понеже се случва, за съжаление не много рядко, някой не отиде да си вземе поръчката или в последния момент да се откаже. Само че номера на фактурата вече е генериран и издаден, така че какво трябва да се случи? В този случай правим фактурата последния начин и автоматично всичко това се случва през вашия WooCommerce магазин. Пак казваме, няма нужда от редактиране в самата платформа в нашата на напред или пък редактиране на самите фактури ръчно, не. Абсолютно всичко се случва и се управлява чрез вашите клиентски, чрез вашите статуси на самата поръчка. В този случай поръчката е била със статус приключена, т.е. фактурата е била със статус платена, но поради някаква причина клиента не я е взел или е отказал или я е върнал. Фактурата става със статус отказана от клиент и фактурата се анулира. Тя си става анулирана фактура, както си е по закон и трябва да се представи на счетоводството ви, защото поредността на този номер не трябва да се прескача, повтаря, връща или променя по какъвто и да е начин. И затова фактурата влиза в статус анулирана. Имаме и друг случай, в който някой клиент си поръча, да кажем, някакъв продукт от вашия онлайн магазин и заплаща с карта. Но по някаква причина той решава в законоустановения 14-дневен срок да върне продукта и да поиска възстановяване на сумата.
Да кажем, може самия продукт да е бил дефектен или да не е това, което е поръчано. Причините могат да бъдат много, но крайната ситуация е една. Клиента си поръчва с, с фактура, плаща с карта, фактурата се генерира автоматично, му се изпраща на имейла, но в последствие решава да я върне и иска възстановяване на сумата. Тук фактурата отново става в статус анулирана, ето, но този път на фактурата си е записано, че е възстановена сума. Това е много важно, ако ви направят една насрещна проверка от НАП или не само от НАП, включително и от някоя друга агенция, ако е пуснато сигнал срещу вас, Комисия за защита на потребителите и някакви такива неща. Вие по този начин можете да го докажете това цялото нещо. Така че модула за фактуриране в напреди всъщност е много мощен. Пак казвам и подчертавам дебело, не изисква абсолютно никаква ръчна работа. Абсолютно всичко се случва автоматично. Вие си управлявате онлайн магазина така, както сте си го управлявали до сега, но просто вече изпълнявате страшно много изисквания, улеснявате счетоводството ви, улеснявате и при една проверка от НАП за вас и включително за проверяващите от НАП е много по-лесно, когато им предоставите пълна, точна и изчерпателна информация. Така може и проверката да премине и по-бързо, да бъде и по-кратка и да не се открият някакви нарушения, специално с фактурите, които издавате. Само, извинявайте, отново да кажа, този модул фактуриране е в най-добрия сценарий, в който ще можете да го използвате. Това е ако нямате физически обект, нямате касов апарат и единственото, което продавате през вашата фирма е през онлайн магазина на WooCommerce. Тогава модула фактуриране е направен специално за вас, изцяло за вас. Наистина е много улеснен. Нашата платформа автоматично изпраща от името на вашия онлайн магазин на имейла на клиента фактурата с всички данни. А ако имате нужда от повече информация, с радост бихме отговорили на всеки ваш въпрос.